Предполагам, повечето успяха да чуят евангелският текст от Лука, 5 глава, от 1 до 11 стих. В него съвсем накратко да припомним, се разказва за едно чудо, което Спасителят извършва, напълвайки корабите, ладиите на някои от светите апостоли, на Петър и на някои негови близки с риба, след като те преди това цяла нощ са се мъчили да уловят риба и не са успели. Във всички евангелски разкази във фокусът на нашето внимание не е апостол Петър, не е евангелист Йоан, не е някой друг от апостолите, не е някое чудо само по себе си, като магическо действие разглеждано, или някакво знамение, затворено само в себе си, а именно личността на Господ Исус Христос. Някои тълкователи, принадлежащи към западната традиция, протестантски течения, казват, че в Евангелията се благовести за Царството на Бога. Т.е. Христос не говори за себе си, а говори за Бога. А след това църквата в хода на своето битие, на своето съществуване, е изменила този център и е започнала да почита Исус Христос. Но Евангелията не са написани от някой друг, а от същите тези тълкователи, същите тези свидетели на Неговото величие, на Неговата слава, които са написали и Евангелията, и посланията. Но идеите, причините, мотивите на всеки един са били различни. Навсякъде, във всички християнски, раннохристиянски писмени свидетелства, в центъра, в фокуса е именно Божието действие, Божието спасително действие, което се разкрива в Иисуса Христа. Следователно, ние няма как да разделяме, да разграничаваме Бога, нека да използваме така, Бога на Стария Завет, от личността на Исуса Христа. Защото никой не може да дойде при Отца, казва Спасителят, освен чрез мене. Следователно, нашият достъп до всичко, което Бог е извършил и продължава да върши чрез Духа, е възможно благодарение на спасителното служение на нашия Господ Исус Христос. Този разказ, това чудо, което ние чухме, е предхождано от изцеления на бесновати хора и изповедта на бесовете, които казват: знаем кой си ти. Ти си Божият син. И непосредствено след това Спасителят казва, че трябва да отиде да благовести на други места за Царството Божие, защото Той за това е дошъл. Следователно, основната мисия на Господ Исус Христос е благовестието за настъпването на Царството Божие. И всички тези знамения, всички тези чудеса, без значение дали говорим за бесновати, без значение дали говорим за умножаване на хлябове или преизобилен улов, всички те свидетелстват за настъпването на Царството Божие чрез личността на Господа Исуса Христа. На друго място Той свидетелства, предсказвайки за своето страдание, за своята смърт, за своето отхвърляне, Той казва: аз за това и дойдох. Подчертавайки, че смисълът на всичко води към кръста и към Неговото възкресение.
Следователно, благовестието за Царството Божие, което е съпроводено с много сила, величие, слава, има един свой връх, има един свой дълбок смисъл, без който Царството няма да дойде сред народа Божий. И това е кръста на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Следователно, този улов имал една основна цел – да събуди вяра в тези рибари. Защото и тогава, и днес ние имаме тази слабост да се впечатляваме от знамения, от чудеса. Спомняме си желанието на някой Христос да извърши чудо, но той казва: аз няма друго чудо да се даде на този народ, освен това, което Иона преживя. Отново, насочвайки вниманието на слушателите, пророчески подготвяйки ги за собствената си смърт и тредневно пребъдване в недрата на земята, в гроба, подобно на Йона, който 3 дни стои в китовата отроба. Както и да разбираме този разказ, това случаят не е важно. Кога апостол Павел Петър изповядва: аз не съм достоен, аз съм грешен човек, иди си от мене. Именно след тази среща, именно след преживяното. Затова днес изключително много се подчертава, че нашите свидетелства са писмени на ранната църква. Нашият Нов Завет, така наречен, е истинен, автентичен, защото е написан преди всичко от очевидци, от хора, които са били привлечени, хора, които са били пленени. Те не са разбирали какво се случва, апостолите. След като и свети Йоан Кръстител, пророка, най-големия от всички, имал своите колебания. Но те някак си като че ли интуитивно са го следвали, предусещайки, че в този Иисус, в този обикновен човек, син на дърводелец и една напълно неизвестна жена, има нещо повече, отколкото има във всички равини, книжници, във всички законоучители и левити. Има сила, има привличане, което няма никъде другаде около тях. Следователно, ние трябва всеки един от нас да търси тази опитност. Всеки един от нас трябва да търси Иисус от Назарет, за да може той така да бъде пленен от Него, че да не може да се отдели. Да, апостолите падаха, ставаха, отказваха се, отричаха се някой от Него, но отново Божието човеколюбие ги привличаше към себе си. Така и ние, въпреки забравата, въпреки своите колебания, трябва да се връщаме към Господа Иисуса Христа. За апостолите или за тези първи очевидци, Той е Исус. За някой в моменти на озарение Той става Христос. За бесовете е Син на Бога, защото те го знаят от предвечността кой е Той. За някой равин, за други вероятно Той е чудотворец. Но по-късно за църквата Той става Господ Исус, какъвто е и зад нас днес. Едни са привлечени от Неговото божествено величие, от Неговата слава, от Неговото седение отдясно на Отца, а други са привлечени повече от Неговият земен образ, от Неговото стоене при хората, при човека и споделянето на тяхната болка, на тяхната скръб. Аз мисля, че ние няма как да ги разграничим. Но Божественият Исус, безчовекът Исус, щеше да бъде неразбран, несподелен от човека.
Старозаветният праведник нямаше същото познание за Бога, каквото имаме ние. Бог се движи сред тях някакси символично, а ние го виждаме лице в лице, пише апостол Павел. Нахвърлям тези неща, за да можем постоянно, ежедневно, всеки по-своему да откриваме за себе си спасителният, предблаг, пречуден образ на Господа Исуса Христа, за да можем да вървим в този спасителен път. Да, вероятно и ние можем да бъдем ловци на човеци, подобно на тези първоапостоли, защото всеки от нас, по думите на апостол Павел, е свещенослужител, защото служи на Бога и живее пред Бога. Но в един по-широк смисъл, това озарение, това разбиране, това усещане на Божието присъствие, на чудният образ на Господ, ще ни води в Неговият път. Това ни се иска с това да приключа и да си пожелаем да имаме дразновение, познание и да даде Господ на някой от вас и озарение. Амин.